Здравейте хора, аз съм Даная. Аз съм Ариела. Днес ще правим Slapmile втора част с нейния подарък за мен. Да, това е кутията. Так, чакай, извини камерата. Сложила на подаръчето да. Ето тук. Има едно подаръче. Да, остави я там. Не, оставя. Виждаме. Аз снимам нож. Прия. Ето така. Нагласям камерата. Знаеш, че кракът ти само се вижда. Хайде, ела. Не се виждаш изобщо. Така. Ще отворя подаръка. Кутията. Всичко е опаковано. И си има номер 3. Хайде бе, почва от номер 1. Започвам. Търси номер 1. Номер 1 е много голямо. Ето го. Изкарам номер 3. Давай. Хайде бе, насам. Ма не ме снимай само мене. Нищо, за какво? Ще се разсърдя. Оставя. Ето тъй няма да се виждаме. Виждаме се. Ето. Хора, напишете в коментарите така, като съм поставила камерата, виждаме ли се. И не, така ли. Това е една табакерка. Цигари. Не е за цигари. Сладка е. Те използвам определено. Не Номер 2. Мох, само ми пада това. Проклята. Така. Те ги опаковал с хартиено чиксо. Само на едно успях да направя едно. Ой! Да, така. Пила за ногти. Да. Нещо като бляскава частица. Номер 3. Номер 3. Розичка. От туалетна хартия. Виж, е хубаво. Това е розичка. Това ти ли я направи? Не, това беше от една сватба. Ние имаме още такива. Ще напускам ето така. От Ще я туалетна запазя. хартия. Да. Ще се сложи декорация в моята стая. Ето номер 4. Всичко е толкова сладко опаковано. Аз забрах кой номер 4. Не. Всичко е толкова сладко опаковано. На мен ме е жал да късам нещата. Знам, че е с хартия на редове, ама. Нали? Ето бе, късай. Не мога. Знаеш си, че си го сложила. Това е един супер стикер. Номер... Който мирише на помело. Не мириш на грейпфрут. От биостикерите. Да, той ми е на повтор. Да, и затова ми го е дала. Номер 5. Ето, номер 5. Малко дълго мисък. Какво такова? Само да ти кажа, че не е маска. За лице или нещо такова. Знаете. Етикети за надписване. Затвори го да видиш. Къде е номер 6? Ето го номер 6. По 9 неща сме си сложили. Това кой номер е? 7. Личи си какво е. Трябваше да вземем ножица. Ние ти ми вземи ножица, това не мога. Аз мога да е. Не, аз ще... Ай, това е хартиено чиксо. Ох, то чиксо мога да... Где? То падна. Сипа. На повторка ли си? Так да се питам. Много е сладичък. Мерси. Номер 70 си, железен. Номер 7, ето го. Ето. Молив. Леподострен с гумичка. Номер 8, номер 9 е най-малкото. Номер 8. Мокро е. Как Не е мокро. Не е мокро. Така ми се струва. Какво ли е това? Ами отвори го, ще видиш. Пробвам. По-дребните неща ще ги сложа тук. Кутийката. Оле, миме, чак ми е жал. Много сладко си ги опаковала. Знам, че с хартия на редове, ама пак е сладичко.
Жал ми е да ги скъсам. Гумичката на Спанджабоб. Всички дребни. Номер 9. О, аз номер 9 го помислих да го получа. Това е много маничък и сладичък. Това предусещам какво е. То си Знаеш лиси. си. Това е стрелка. Всичко е малко. И ето това е това, което аз направих, но просто Тя ми каза да. да ми го сложи нарочно. Това е картичката. Това са моите подаръци за теб. I love you. С сърчета и усмивки. Пише love и да. Това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, го харесайте и се абонирайте. Джунг, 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 джунг. Интро!